Заповядайте при нас! Движим се към занимална Релони. Входната врата отвън. Влизаме в сградата. Офисът нашия се намира на втория етаж. По стълбите. Надясно е офис номер 3. Това е вратата за учебни центрове Релони. От тук Ние учим тук! в фоайето. Голямо, просторно, удобно. Отиваме към офис кафето, където обядваме и закусваме. Влизаме в учебните зали. Едната, слънчева, просторна, голяма, с огромен прозорец на цялата стена. И другата учебна зала, модерна, оборудвана, светла, приятна, за учене, игри и успехи. Очакваме ви!